Мога да спра, не мога да спра, пиратската е друга. Представи се. Абе, колко Чакай, пъти продължаваме почти. Беше перфектното интро. Това беше перфектното интро. Не мога и няма да спираш, не мога. Това почваме. Само представи се, нагрado, айде. Страхотно, той е гей. Това трябва да знаете за него, разбирате. Друго Само повече че ви не това, трябва. който виждате, ви стана ясно. Мога да казва всичко. Да. Имам някакво. Какво? Това жаба. Искам Ай, къде падаме? жаби. Я се прочита. Кое е жабата? Ей, дайте да паднем ей тук, за да си мине един квест за жабата. Той къв е. Той жаба. Да Ой, минавам, Марк, напред. да минавам под някакви мостове. Лека буран. Да. Някакви мостове, 3 моста трябва да минем. Да, по дома на Мими. Айде, let's go. Якото до не беше педофил. На лов за музикален жаби. инвалид. Да бъде некофил. На лов за жаби. Некрофил. Айде, ето го първия мост, виждам Хайде го. на лов за жаби. Да, аз докато дойда да лова жаби. Бамби пада и при Да. мене 40 играл от тези години. Къде си? При мене. Как да падна Така го при тебе? каза, се едно си... Аз съм вече под моста. Какъв се бат? Не то мост бе! Те кой го е мост? бе, аз отивам под него. Абе, да моля ми имам 3 пъти през един същи. Не знам, не съм те. А, Самбо, къде си, бе, човек? Какво стана, бе? Проблем. 21 на 1. Умрях. Сериозно ли бе? Да. Купа ли ще боли? Къде е добре, къде е добре? Долу е под тебе, буквално. Там. оле. Къде сте бе? Да. Той ме влезна в туалетната пак. Я го. Не, ето го. О, четири. Браво, Мими. Гал, Много си махни добър. са! Много си добър. Майка ти, Един бе! дет. Идвам! Какво да направя, че няма помпачек? Къде е бе, къде е бе? Бе, там е долу. Сега ще го утря. Убие Мими. Не! Тук! Казвам ти, че ще пукне, брат, аз му казвам да не работне на един. Да сложим така да някой да сложи Марк. Там дето аз съм сложил. Отивам да слагам мемката самбо. Не бе, сложи Марк. Така. Там трябва да отидем и още един някъде си. Окей. Да слагам... Да, сега ще го пробвам за 10 лева. Да. Да. Добро. Минах по бус! Аз съм сам. Да, ще ви асиснах. Не, аз ви асиснах на всичките. Така ли? Да, бе. Излезна ми, нали, че съм асиснал на Васето. Да, наистина, аз имах още един мост. Трябва да мина от още 2 моста. Добре, аз тям да ви асисна, вие се оправите там. И аз идвам да мина. Аз идвам да ти За помогна. жаба. Чакай, знам колко си кадърен. За кръстю. Да. Ей, Обърнах. Мими, ей ти идея за видеото, бе, брат, на лов за кръстю. Да, лов за къстю. Мокриш. Тоест. Където е по-мокро, там е кръстю. Ето вика по... Самбо, пазиш, там има хора. Yes. Нека има. Аз просто минавам под мост. И аз идвам да мина под мост. Хора. Охо! Що не ми го звучите? Охо! Защото не е мост, може би.
Не минах. Бацо, не ми е сиснало, Така ли? Пацо, Да. как Еми може? ще се обърнеш. Аз да дойда до минало, чакаме. Вие знаете ли, че в момента минаваме и Ребу от квестовете? Къде е моста, бе? Ето го. Тук е. Моста. Те нашите ние са вием тук, трябва да като минеш те си под- минават квестове. Не ми е такова. Не ми дава го ми. Да. Къде е, бе? Още. Да, не си. Да, бавен съм. Проблем имаш ли? Не. Май, сериозно ли ги използва? Абе, нямам оръжие, бе. Добре. Още един лед. Минали по мост? Земка имаш ли, че имаме един? Че имам три. Не свърши да. Мини под моста с колата, моля те. Ама аз... А, Минах. Але моста. Да, Си. минах. Бе, чакай, само бъж, чакай. Това трябва да го вземем. Какво е това? Трябва да го вземем това. Чакай. Това е това. Граби, прави папа. Чакай, бе. Абе, прави папа, бе, идва, бе. Не мога, не мога. Чакай. Ще доста някакъв квест вкъща ту. Добре, карай ти. Ма задръсти колата. Да. Те колите на контроля са кават ужасно. Не е вярно. Вярно е. Просто Прежавам тук аз има, от не. контрол. От това го взема. Не, просто аз съм идиот. Моля. О, Май, аз съм аз- идиот. Аз се гръмнах. Само, що не предобриш да мъж, бе? Аз съм карал после зле. Тихо е. Абе, и слезни, не лети му. Майя, лаза такова. Айде, летим с колата. Летиш ти. Това вече не Не, може бе. да Много излетя. Не, бачка. Да, ако не минаваме по този още един мост. Само. Аз отивам. Чакай, стой тук, аз ще знаем бот. Чакай аз първо да мина през тоя. Вика, сиснах ви, на мен ми избори само един. Този Как, тази бе? си го мина. Брат, отде ми асиствате и вие на мен. Аз даже минах май мисля за мостовете. Така ли? На мен Да, не бе, ми е аз я си. минах. На мен не ми е си. Чакай, къде е другия мост? Отхвърли го. Значи, Искам е шляпата. тук е. Отивай на синия waypoint. Ку! Говори на Ето, български, да. че съм зле. Брат на Марка. Да, Синия. Има Не съм толкова зле. плюап, хавок. Абе, Ой, някой ребутва тук, някой ребутва. има рифте, от рифте ще минем по-бързо. ла. Какво е блудва ли някой? Майя, къде си? Не, чакай. Чакай да Не. Чакай, че съм назад. Качвай се. Да, ходим да ги гъшкаме. Качвам се, чакай да се. Стигаме! То клип стана много добър. Айде, бе. Чакай, бе, мърло! Локация къде е блудват. Не знам къде е ребулта, ние ме за мост. Къде си? Не, аз те обърках, Майя, брат. Мисля, Мисля, че то ребутва може. да говори. Тук има хора. Хора, майя, Къде? хора. При насето. Добре. Ние си учиме да мога. 7. Вярваме, че ще го прави. Нов. Един Само даже имам биг шанс. Още. Да, виждам. Аз взимам да лечим. това съм средеш, бе. Чай. Брат, моля ви, гледайте да не умрете, че сме... Само дръж. Майя, чакай, не го пипай. Ама аз имам 100 кют. Аз имам два, ама... Дай ми първо през моста, кога си хил. Това не ми занима. Браво. Аз Да е гейм от някакви точки. Сейфа. Брат, трябва ни кръстил, искам кръстил. Още. Айде. С това направо ще ги скъсам. Тук на О, да. Идвай. Тук Идвай, бе.
Макс, ако не го оцеляш, имаш да му вдигаш. На къде отиде, бе? Къде отиде, бе? Трябва да минем. Ето тук. Фокджак, не. Айде, минахме под моста. На мен не ми учете нищо. То на мен ми го асиснахте. Айо, айде ходим. Идвайте, минавате под моста. Тук е лудното иначе. Самбо, искаш ли това? Абе, да. Това е много яко, е. Има още едно лилаво. Айо, Намерям валиловото, бе. ела долу. Къде е? Не, там къде беше. Чай да видя квестовете, мога да минем още нещо. Чакай. Брат, трябва да ни кръсти. Different name locations. Дай да дойдем до тука. Докъде? Френзи. Или в мотор. Или в мотор. Ти го използваше това, я го вземи. Това... Не мога. Чакай. Значи в Френзи да карам. Снайпер. Аз съм защита. Гамящия снайпер или лав. Добре, обръщай. Вземите сорпо, брат. На къде? Обръщай, бе. Там има супер. Чакай. Чаза, че няма място. А. Вземи ги тук. Още един. Къде е? Не го виждам. Знам, некъде. Аз ще ги спия. Ще ги бием ли? Айва. Ами нямаме избор, по принцип. Те вече са много силни, вече ги няма. Да. На 100 пистолет Те го махам, взема че... Майо при мене. Чакай, само да си го спя. Само. На SPT един. Ама не ми трябва. Окей. Просто Това е го стоят на единия. ми закачай. Мале, те са пусна. Ако искаш да закарам, айде, ама ти ще ми маркаш. Майо. Аз съм Два го склада са. 38. Помните да се убият, Да, е. Те вие кога направихте толкова кил в Билсо 9? Абе, ти на нас се става много помощ само ръка. Така. Еми оправи. Оттам Ние правим мисии тук. Застоявай. 76. Ако не помагаме му само. С оператора ние правим мисии. Ние ти имаме жалба. Не взимаме кръсти, брат. Ма все леко да намалиш. Бягайте далеч. Абе, не ти оправя, ако ще бега. Ще ни нопцуват, ще ви. Горе-долу го прави. Само ти Има човека малък. Абе брат, това мотор е много гаден за каране. Чай, малко. Видял се, че трябва да стоя. И само се върти. Един те кракна към престъп. Какво правиш в момента? Имаме много голям проблем. Те са Еми на... готови сме. Трябва да минем след няколко именувани локации. Да. Да, кой са да помогна? Как Карай ще към го тях, правим? 29. 29 просто към тях. Брат, не мога карам. Чакай, аз имам шпироски. Случва? Ево, Няма потон. идвам. Ими, пази се само. Ще се пазят. Идваме, бе. Заврете се тази жаба в газа. Мама, идем ти. Трябва ти дам. Взимай. Двама са И убити. гледай ги, бе, брат. При нас. Спокойно, бе, сега долу при вас, няма да ви става. Брат, не мога да идитна. Взимай бързо и изчезвай. Аз отивам да ги таковам. Брат, Пича ми свали питам 50 си секунди. пироните. Еми, бе. Един е на зиплайна. Браво е, пацал.
Идвам чашата. Брат, какво става, бе? Защо толкова ми лагва? Между другото и на мен много ме лага. Да, брат, то пича... Ой, моля те, че това ме уби, моля те поне не го уби. Много ми лагва, не мога нищо да направя. Трагичен съм. Примерно ръчна. Брат, не мога, човек, много ми лагва. Ръчнаха, ма мен по трима. Браво. Мен сега пушава ми лагва. Благодаря и нищо ми нямаше. Да се надежи, че се да Защо мисля, че това е всичко от нас, ай чао. Не,